Хора, приятели, българи, турци, роми, власи, всички хора, които обичате България, всички хора, които помните животновъдството в България, които помните земеделието в България, този човек днес има нужда от помощ. Този човек ще бъде в Пловдив, пред областна дирекция безопасност по храните в Пловдив. Марица 87, не знам, тук някъде го пише адреса, горе на неговата снимка. Помогнете на този човек. Бъдете там от 15 часа и 16 часа, 4 часа след обяд да бъдете там, няма да бъде късно. Няма значение от какъв етнос. Този човек не дискриминира, при него няма расизъм. Беше при Байрибан, при животните. Къде ли не е бил? Помага на всеки един животновъд. Хора, около Пловдив, в Пловдив, помогнете на този човек, бъдете с него, бъдете с Йордан Мицикулев. Отивате там и го подкрепете. Търсите Йордан Мицикулев. Ако някъде някой ви дискриминира или нещо има расизъм, направете видео и ми го пратете, аз ще се разправям с него и ще го покажа на цял свят. Моля ви се, хора, моля ви се, подкрепете този човек. Този човек се бори без да взема някаква заплата, без да има някакви дивиденти, прави го заради вас. Йордан Мицикулев. Йордан Мицикулев днеска не само той и неговите всички приятели ще бъдат в Пловдив пред областна дирекция безопасност на храните и ще направят запитване, ще направят бунт. Защо се случва така? 40 000 овце искат да бъдат унищожени наново в България. 40 000 овце. Така. Без карантина, без проба на лечение. Аз имам чувството, и не чувството, ами съм сигурен, че в България животните започнаха да ги заразяват умишлено. Заразяват животните, защото искат да унищожат и малкото земеделие, и малкото животновъдство, което остана в България. Разбирате ли ме какво искат да направят? И да купуваме само от Европа стари меса или меса, каквито на тях не са им изгодни и не могат да ги продават собствените си държави. Разбирате ли, бе, хора? Толкова ли е трудно да запалите колата и да отидете днеска след обяд и да защитите Йордан Мицикулев и неговите приятели и всички животновъди, които са в Пловдив, пред областна дирекция безопасност на храните в Пловдив, Марица, булевард Марица 87. Не съм качил снимката в момента, ще я кача после, като кача видеото, тук горе ще видите. Да не знам, лъжа ли, 87 ли беше. Просто го направете, бе, толкова ли е трудно? Да отидете и да го защитите. И отидете и казвате, ние сме с вас. Ние не сме съгласни. Да се бунтувате, да не спите. Колко му е толкова му е сложното? Пари ли ви иска някой? Пак казвам, ако има хора, които ме познават, които са гледали, които се двоумят да отидат ли, направете го. Направете го днес. Бъдете с Йордан в Пловдив и с всички хора, които се борят срещу прасетата, срещу корупцията. Вие разбирате ли какво става в България? Ден през ден пожар от някаква си болест. Как аз? Аз съм в Германия, имам приятели по цял свят и постоянно звъня и питам при вас така ли е? Убиват ли ги овцете, умират ли животните, има ли болест? Не, брат, всичко е спокойно. Само в България е така. Само в България е така. Борете се, бе, хора, борете се. Сега ще каже някой, ти как ти няма да можеш да дойдеш от Германия? Да, няма да мога да дойда. Аз искам всеки ден да съм там и да съм до вас. Идвал съм, бил съм в Брюксел, къде не съм бил на протести. Най-малкото, което правя, призовавам хората и правя видео за това. И давам информация. Не чакам само на BTV и на Нова телевизия, на тези всички лъжливи медии. Не мога да разбера защо само Йордан Мицикулев и още няколко човека обикалят и защитават животновъдите. Естествено, когато стане напечено, вече всички отиват там да си търсят някаква гледаемост и да търсят изгода. Да покажат, че и те помагат. Да сте видяли до сега някой, няма да ги наричам прасета, от господин Пеевски, господин Бойко Борисов, да бъдат някъде до животновъдите и да кажат спокойно, ще бъдем с вас, ще вземем решение. Ако трябва, ще извикаме най-добрите доктори, ще помогнем. Видяли ли сте го това нещо, бе, хора? Видяли ли сте го?
Ако не сте го видели, пишете в коментарите вашето мнение. Мислите ли също? Пишете в коментарите. Вие също на същото мнение ли сте? Мислите ли, че в България животните почнаха да ги троят умишлено? Знаете ли колко е лесно да запусне една такава зараза? Минава, заразяват са 2-3 овце, без никой да разбере, и то пламва. Айде, чао от мене!